знам колко бяхме паркове. Тук ли сме? А? Дете ти карам на Vertical World BG. Мога ли да вляза от тук? Малко по-далече. Окей. Браво! Значи не се замислите, минете ли от другата страна, вече го минете с решение, че ще скачате. Добър ден! Защото се случват други неща, като се срещнете с проблема. Кой е следващия? И сега е прехлуват. Еми, как си? Ние добре. Ти си следваща. Дани, искаш ли круша да ти умела? Аз и благодарение на Дани яде круша. Приятелите биват три вида. Добри, лоши и художи. Ето сина има 300 скока. 300 скока? Ако това ще ви помогне за решението за скока. И все още е цяла? Ама 6 години и така съм се копчала в тях. Така съм се запечатала, че не мога да ме изчегъртвам. Използва бързо скоковете за рехабилитация. Да, и за рехабилитация. Тогава само ми минава. Това за изчерването прозвуча доста двусмислено обаче. За изчегъркването, за викам, прозвуча доста двусмислено. По-навътре така и вие малко така по-навътре. За всеки случай. Ами може, използвай си двете ръце и може и да може. После трябва да се набере по въжетър. Ако сте достатъчно силни, с удоволствие ще спестиме бензина в ребетката. Еми, набира се после. После се набираш по въжето нагоре. Няма значение, иначе си висиш там, докато се набереш. Айде. Браво! Разплетено? Да. Вече можеш да хванеш въжето. По-нагоре. Да. Той така трябва да изправим. Тебе, които им предстои скок, не си дръжте ръцете високо по въжето, защото горе има ролка. За да не ви отидат тук. Долу ниско си ги дръжте. Можете ли да си дигнете така? Ето тук. Как беше, хлопеце? Айде, набира се нагоре. Айде, набираме. Това няма може Това беше очарваска. Как беше?
добре. Адреналина вдигна ли се? Колета от куковичето безопасите да яде. Иван Озуров. И да се даде да. Това сваляш на бъде. Не сваля, направо е готово. И всеки ми дава. Почва взето. Трепериш ли в момента? Да. Нормално, адреналин се вдига. Готова си. Мерси. Дайте ми ваш мейл, ще изпратя клипчето след това. Добре. Иван е Малко готов, да, нали? особено долу, като ме хана въжето. И също когато е по-супер. Защото държи само за глезните. Как беше първият път, като дръпна рязко нагоре, като спря да летиш надолу? Най-първата част беше в седлото. Той е пинджури, там знам как се казва, дето се скача в седло, нали? Просто е перфектен, нали? По-добрият вариант на скок. Не знам, хубаво е. Това първи скок ли ти е? Просто не можеш да се осъзнаеш къде си, нали, по-точно в кой момент на падането си. Нормално. Това първи скок ли ти е? Не. В смисъл първи от тук и така височина. Иначе колко скока имаш такива? Два. Скока и там. Един беше, нали, този, който е в седлото, беше перфект. Това беше първия. После вече те с главата надолу. Ами аз май не съм мислила. Са доста по-страшни. Все пак имаш малко опит, докато на нашата ама това ще е първи скок. Няма нищо страшно, то си до човека вече. Какво си представиш, че се случва? Може ли това? Той ще чапа, като преди скочи ще ги тегло. Вече джапанките ще останат. Джапанките от тук може да ги вземаме само, те ще се случат нагоре. Да, ще приема в снимка. Нема вече. Толкова. Ключите. Се на вас е това да си видиш. Как си мила? Професионал ли си? Да. Чувстваш се спокойно? Не. Карат ти краката? О, милата. Чакай да удам само това. Не трябва да върна. Няма се бягаш 3 метра време на скока няма това, ще се сърцец. Че това нещо може да се стане хубав скока и безопасен, трябва да отскочиш. Да се глурка с колата си впред. Когато включи скока, ще пуснем бялото въже, с което ще те изтеглим. Трябва да го хванеш където да стигнеш до този карабинер по въжето, който ще скачиш ето. Сядаш с дясно бедро на въртина. Сядаш и гад. Искам всички хора да изгледат по точно. Страх ли езика или... От кеф. Къде е страх, къде е кеф?
Има от всичко по-малко. Емилия? Кой ще скача? Като ти достава колата. Колко килограма е той? Знаете ли горе-долу? 75. Ето така за угатките и други. 50 с мокри гащи. Благодаря. Няма да И аз замърсявам. благодаря, за да не Разбира да не се. остава без За може би ще ти е голяма. Ще изчакам. Еми за тебе детската. Хубаво с гръб към мен. Стани и дигни левия крак. Дигни го. Не е толкова страшно. Аут. Еми. Тела, дай ми телефон. За какво ти? Ще обърна телефон. Водичка искаш ли? А? Ако искаш да ги успокоиш, скочих вече. Ако на майка си искаш да бъдеш. Аз на майка съм казала.